от YouTube, аз съм тетката гейминг и при мен е Валката дрифтова и ще играем на Defense Village в Solplex. Ти в... ще му бие зомби. Чекай. Мене пане се едно няма зомби. Не, тия зомбите как се телепортират? Ма ти им легна ли, бе? Да бе. Не бе, не съм излезнал. Ти къде си? Да, ето те. Тия серали, какво правят са? Нищо. Ние трябва да ги пазиме, бе. Ще го пазим. Аз даже искам да го бием. Да, те са двама тук. Елиот и Адайр. Хора, ако ми лагва в клипчето и застава на едно место, не се сърдете, просто компютъра ми е слаб и... Това има ли въобще смисъл? Аз съм убил едно зомби. И аз съм. Ма къде ще, бе? Те се спават в пещерите, бе. Аз не ги виждам. Ти ли си то в пещерата, бе? Орбс. Орбс, оставащи играчи с Елия. Да. Ето ги, не, човек, къде са върна тези зомбите? Не има той, това да ще тя. Идейте. Орбс. Да, ето зомбите, спанах се току-що. Къде? Щом изпише, че зомбита има вече там при Village Defense. Да, Отдесно, като ти изпише зомбите, това означава, че си спанали. Аз не мога да ги оцеля. Ротен флеш. Тук. Какво правим с ротен флеш? Трябва ли да го взимам? Аз убих. Аз нищо. Човек, аз съм бил едно зомби. Аз нищо. Леле, малко зомби. Леле, като префарче. Леле, тя ще ме разпуха. Аз имам 9 зомбита. Човече, какво става така? Идвам. Леле, апокалипсис. Апокъмнение. Или човече тук остава мазало. Айде, сега пред такова зомбитата. Вълна започва следващата вълна започва след 25 секунди. Ма това е докато не убият вилиджерите ли, бе? Да. То остават само 8. Не бе, не докато такова. Тук си играеш така. Той без това трябва да правим клипче, Валя, какво викаше? По-добре да направим една игра. Да, починака. Знам, аз го виждам. Нека ти бие с Човек, лопатка. аз искам да взема едно ротан флеш. Аз ти я не искаш ли? Не, аз искам да се убием. Валя. И за този път 40 зомбита. 40 ли са, бе? Да бе, виж, пише 40. О, да, остават още 36. 34. Да убием Аз тоя. ти виждам. Ма те пържоли са винаги ли са? Вълка, може си анчантваме меча. Виж колко зомбита са вече. Леле, Валка, закъсахме. Трябва внимаш да не те убият. Вече остават 20 Аз колко зомбите съм убил? Да напиша. Ротен флеш. Само 11 играчи остават. Ще убият селянина. Нищо, той има още за 8 селяни. Тия малките зомбита много ги мрази. Ето, едно така се е бъгнал на вратата и аз добих. Ма за какво вземате ротен флеш, бе, човече? Откъде ми е паднал стрела? Айде, почина след... не, още не е починал. Чето ми е паднал от никъде стрела. Което търсих. Още сме живи, хвана мен. Зомби. Малко лагва сървъра, да знаете. Мерси, че се абонирате за мен. Леле, човек, едно живо зомби остава. Майко, верно само едно. Не знам къде. Искам да го намеря. Ротен флеш. Аз имам 8. И аз имам толкова. Тут човек пише, пише някакви ротен флешове от на Village Defense. Представяш това зомби сега да е някъде вкъщи да си убива зомби вилиджерите. Действат. Спанаха се 88 зомбита, човече.
Скайп на Вълна админа, 5 започва. А? скайп на админа Парехате БГ. Парехате БГ. Бе, стига бе. Да знаете, Къде стига, бе? че понякога ще си поглеждам скайпа за OBS, защото може нещо да се бъгне. Охо, сега са 80 бе. Ама сега са с брони. О, гадост. Ама това е тъпо, че не мога да им взимаме броните. Ние да сложим. Гадно е, че не носи енчантите на нещата. Тупо зомби. Да, то 10 човека бият една зомби. Аз съм добър в пиво. Май този път викам, че ще държиме повече. О, човече, може да си енчантваме броните. Къде бе? Там при енчантинга където е. Да, ти имаш левел. Ма къде е той енчантинг? Там отстрани, бе. Абе, аз ще чакам да си берем още левел, па не знам. Си енчантвам докато нещата. Ама, Остана. да, ако не ме убият. Фу. Бегай. Аз вече имам Blast Protection. Аз се чуем ти откъде си енчантват брони. То как има дъма свет вече беше. Той пак се също. Трябва да дигна 6 лева. Внимавай, Ваня, защото просто ти ми една тръпка, да не паднеш в нещо, да баяда. Я ми покажи къде е енчантинга, къде си. Ева, ето ме се. Айде, да. Ой, беда. Гледай колко зомби. Това е. Чай са май тук да ги бият. Това съм бил огнал. Къде си, Валя? Ето ме пред тебе. Това е играта ми. Сърфъра огна за малко. Вилич Стефан излезе от играта. Браре, къде? Его е там. Аз трябва да дигна 6 лева, ще не панталонките. Човек беше ми огнал за малко сърва. На тебе огна ли ти? Да. Yes. 6 левел ли бе? Аз съм 6 лева. То не ми дава друго. Тогава си чакам панталонки. Какво ми даде? Feather Falling. Yes, бе. Това може да ходиш по такова по водата. Само да убия малко зомбите. По-бързо мога ходиш в водата. На мен е Дават панталона... 12 играча. Селяния... Селянин умря. Ей! Вече колко минути клипчета? Не знам. Карай. Ами като свършим играта. Той без това бая се получи. Ма не знам колко уейва са. Доколкото живееш, май. Те ще мога да... Тук ли са пауза? Не знам, май. Тук в дупката. Аз сега... Намерих си каска. Аз ще пазя. Какво викаш? Ще те пази. Чай, защото съм малко трябваше да Леле, тия зомбите тук правят назад. Извинявайте, че за малко не бях на линия, но... Рестарт на скайпа. Абе, как паднах, бе? Че тия зомбите не са на всеки. Без да искам паднах от моята там при дупката. Какво стана? И ми виж, че писа, че съм умрел. Майко, Теди, ако виж. Какво става? Поне спектейтвай. Спектейтвам. И аз скоро ще умре. И ти ли умре, бе? Не съм, скоро ще умре. На мене скоро ще ми свърши хънгъра. Ще убия тъпо. О, честплейт! Айрон честплейт, човече. Отивам да си го рапаем. Ето, значи как са се взимали. Аз съм при тебе. Ама как са си взели диамантен? Protection. Вече имам. Ето едно зомби. Ръжка.
Откъде има стрели тук? Искаш ли да има стрели? Как? Трябва да си вземеш кит с стрелец. Що? Зомби. Как се ламба понякога? Това е ютубър, бе. Хайде. Човек, аз тук до... Цял живот. Само 100 зомбита трябва да убиете. Значи падна човек в дупката. Мене човек лагна сервера. Лагна сервер. Да. На мен никой не мисли. Ти вземи Iron Bandolонки, бе. Там къде беше преди малко при моста. Май не ме. Взеха ги. Вече не. Инклавинг. Ляля. Искам да бъда в дупката. Ай, какво зомби да как ще ги убия? Паднах в дупката. И... Човече... В вода. Еми ще се дава. Я да те видим.